На 5 марта от 19 часа ще бъде официално открита новата експериментална камерна сцена на Старозагорската опера в Държавния куклен театър с премиерата на опера Буфа на Джовани Батиста Перголези, слугинята господарка. Кукленият театър е подал ръка на операта, като я е предоставил разработена по отношение на експерименти и търсения сцена с изключителната подкрепа на ръководството на театра. Идеята на директора на Старозагорската опера Огнян Драганов на сцената му да бъдат представени малко познати и непознати камерни оперни творби, да бъдат провокирани нови атрактивно поднесени режисьорски хрумвания, да бъдат представени млади артисти и стимулирани творчески дебюти на млади таланти, Става реално осъществима. Слугинята господарка е първата нова продукция, в която двата културни института в града на Липите си сътрудничат. Режисьорът Славчо Николов пренася действието през 60-те години на 20 век в един офис, за да разкаже своята малка история в големия град. Премиерният спектакъл ще дирижира датският диригент Бернхард Вос.